Здравейте, приятели! След едномесечна пауза тук в YouTube, днес решихме да стартираме един влог от нашия предстоящ уикенд, тъй като отиваме на едно много готино местенце на почивка в Пирингов в Банско. Ще бъдем там по тяхна покана, до сега не сме гостували. Мислим, че ще изкараме един много-много хубав уикенд. Разбира се, ще бъдем с Дея. Този път ще бъдем и с Моли. Хотелчето е Pets Friendly. Ще ни бъде една идея по-трудно, но винаги предпочитаме да сме в Pets Friendly хотел, защото няма на кой да оставяме Моли, а и не обичаме да се разделяме с нея. Познаете такъв тип хотел, пишете ни долу в коментарите, тъй като винаги доста трудно намираме. Ще ви покажем как се справяме и с малко бебе на почивка, тъй като предните пъти, като ходим някъде, не сме снимали почти нищо и винаги в Инстаграм ме питате какво носим, как се справим. Най-вече ме питате за багажа. Ами да ви кажа, багажа хич не е малко, носим абсолютно всичко. Дори в момента единственото, което ни остана е аз да се облека и да свалим багажа, т.е. той да свали багажа. Всъщност да направим няколко курса да свалим багажа, защото... Това да, тя само количката е един курс. Да. А преди да потеглим за Банско, ще минем да обезпаразитим Моли. Послова, а друга, мина, друга много интересна тема, която често дискутирам, е за малко бебе и куче. Последователите ми са разделени на две. Едните са твърдо за куче и дете, тъй като така по-лесно детето приема животните, стават приятелчета на малко по-голяма възраст, когато стане детенство, не ги е страх. А другата половина от последователите ми са на мнението, че твърдо против куче и дете не трябва да живеят заедно, особено ако са малко детенце, да кажем с по-голямо куче. Но в случая Моли е толкова добро кученце, не хапе, хипоалергенна, не пуска косми. Ние много внимаваме и мисля, че няма никакъв проблем. Ще ми бъде интересно и на това да чуя вашето мнение, пишете долу в коментарите. А и тук е много важно да отбележим, че ние спазваме много строга хигиена от гледна точка на Моли, тъй като винаги след разходка и се мият лапичките, муцунката, дупето и наистина всичко е перфектно, другото което е на всеки 28 дни ние обезпаразитяваме. Дори след малко отиваме да обезпаразитим, това хич ни е любимото, ще ви покажем как е навинаги стресирана, трепереща. Аз ще я закарам и се. Така, ако мислите, ще ви е интересно, продължавайте да гледате. Разбира се, че ще ви е интересно. Нашето детенце тук се забавлява на гимнастиката. Ви покажа сега и поръчката ми от Абаучо за този месец. На 15 май ще имам код за отстъпка, така че следете в инстаграмът ми. Така, поръчах си първо е този свитчер на Хюго. Взех си и ето тази синя чантичка отново на Хюго, за да съм и в комплект. Това за зимата. А за сега и за лятото е тази тениска, която също си подхожда за чантичката. И за да е максимално всичко в тон, взех и на Георги същата тениска. И за предстоящото лято, за плажове, басейни, даже сега е за уикенда, може да си ги вземем. Взех по едни чехли. Ето тези мъжките. А на мен нямаше за Calvin Klein, затова си взех на Emporio Armani розови. Значи всичко е точно както си го представях, материи, всичко е топ. Моли, не ставам да видим колко килограма си, нали? 4 килограма видяхме. 4 килограма? Чакай. Оле, ма теб те е страх от всичко, бе. Чакай. Стой сега, може да стане. Добре. Само ще те обезпаразитим. В смисъл безпаразитяването, както видяхте, тя се държа не много смело, но свършихме работа и разбира се, взехме и гранулки, тъй като вече няма храна вкъщи, така че супер сме. А така, само сега се изпишка от страх. Е, вече сме в колата, свършихме много неща, спряхме на една бензиностанция, сега да си вземем за хапване и вече си отправяме към Банско. Ще стигнем сигурно към 5:30-6. Но кога си тогава? Кое е най-важното? Да сме живи и здрави. Точно така. Пристигнахме и настанихме се тъкмо в нашата стаичка. Ето там е идея. Сега ще я правя да хапва. Всъщност е апартамент, извинявай, че те прекъсвам. Апартамент, да, ние така сме в хола и е много голяма стаята. Ще се оправим и ще излезем на една разходка тук из комплекса, защото се оказа, че е доста голям. Не просто голям, хора. От тук до един ресторант има километри 100. Предложиха на закарат с гол в количка. Ние няма да посещаваме негови вечер.
И мисля, че това ще правим общо взето днес. После ще се приберем, ще си пуснем един за друг, тъй като тази година го дават уикендите. Ние уикендите винаги сме някъде и не сме го следили много. Но днес ще имаме тази възможност. Може да напишете в коментарите на коя двойка симпатизирате най-много. И така, приятели, сега ще ви покажем нещо много, много важно за моят мъж. Аз даже се чудя дали това да не го направим в нашия апартамент. Ела да ви покажа. Едно на ръка, че е много готина стаичката и изобщо апартаментчето. Има си всичко необходимо. Но, какво истински ме спечели? Какво може да спечели един мъж? Хора, това е уникално. Да, банята е супер, но какво друго? Има телевизор при туалетната. Сядам и тука. И докато си върша работата. Значи следващите две сутрини няма да те засичаме в апартамент. Ти вече тотално не можеш да ме изкараш. И оп, ето го дистанционното. Дали бачка между другото? Я как няма да бачка, човек. Опа! Бачка, ето. Сядам и тук, само ще ме малко по-високо. Аз бих си го сложила и тук. Ма нищо, това може би и докато се търпиш да гледаш. Страхотна любов, че ето е и банята, ето ми е и мен. Ма не бе, то реално е гениално, защото има и бана. Връщам се при тея. Нали ме питахте какво носим? Еми, ето какво носим. Ето това е разделителя, с който спи между нас на леглото. Видях, че тук в баните има вана и взех само подложката. Тук с една пеленка да я къпем. Взела съм си, разбира се, машината за мляко на бейби Теза. Не дей да лъжиш хората, покажи, че носиш даже пилето за игра. Значи на целия багаж има голям проблем, че съм взела пиленцето на Дея. Без което тя не седи по коремче. Кому е нужно да махнем пиле? Ами защото това е единствената играчка, която я кара да седи по корем. Нека да покажем на хората. Е, сега ще я сложа да видите. Я покажа сега, защо нося пилето аз? Да. Мисля, че тя обръща внимание на Моли, така че е стома добре. Преди да имаме тая играчка, изобщо не искаш да седи по кое, нищо не задържаше вниманието. А пък сега седи доста между другото. И вижте какво прави Моли. Моли, махай се! Излязохме на разходка в комплекса и искаме да ви покажем колко е красиво и поддържано. Виж озеленяването, има супер много детски площадки, басейни, батучи, а това тук е кошче за букук. Не, много е готино, наистина имам много хубави къщи. Направо съм влюбен. Направо ми се иска да живеем тук. Много, много яко място. Има много готини къщички от тази страна. Не знам дали ги отдават под найем за нощувки или са си ги купили хора и живеят. Не, според мен са частна собственост. А и много е яко, че така е направено с едно живия плед и не можеш да видиш зад тях. Доста умно. Отиваме сега да се запазим час за голф урок за утре. И двамата никога не сме играли голф, да видим. И да видим с Дия как ще се случат нещата. Моля. Шуши, готова ли си за голф? Дия пак отказва да сиди в количката и трябва да я носим, за да може всичко да разглежда. Е, на нея е любопитно, бе, човек. Не се седи само да гледа небето. Да. Като навърши 3 месеца и почва да става една такава много по-любопитна, да оглежда около себе си всичко. Ето я! Малко много обича да си сваля и чорапите. Мислим да излагаме летния кош, сега като се върнем в Бургас другата седмица, тъй като той има доста легнало положение и няма да се налага да е седнала и може би ще й бъде по-удобно и повече ще й харесва. Добро утро, приятели! Включваме се от втория ни ден в Пирин Голф. В момента е 9:40, станали сме в 7, тъй като Дея и Моли ни събудиха, ходихме на закуска, пихме кафе. 6:40, нека сме точни. Да, и в момента се наслаждаваме само двамата тук на басейна. Изключително е приятно, гореща вода, отсреща е планината, няма никой, но то кой утре дойде в 9 часа на басейна. Но е много готино, може и утре така да направим. Преди да тръгнем. Да. И покажи Дея къде е в момента. Ето там в количката. Тя се реваншира, че не се боли толкова рано, понеже в 6:37 станахме да ядем. И сега не ни безпокои, ами си спинка и ние се наслаждаваме тук, а Моли оставихме в стаята. И все още никой не се оплакал, така че се надяваме, че всичко ще е добре. Дали за пример? Да. Много добре се отразява чистия въздух, хора. А то на планина е така и аз пах по-добре, само ще смятай за нея. Значи, навсякъде ходим с количката. Дойдохме сега на другия външен басейн и тук от вътрешния
Има такова тунелче и се излиза директно на другия външен. Много яко. А Дея продължава да спинка много сладичко. Излязохме на разходка сега. Имаме малко време до голф урока и го убиваме тук в снимчици. И се наслаждаваме на хубавото време и на красивото място. На много хубаво. Всъщност няма да играем много голф. Само ще разгледаме, защото сме с Дея. И моли. Няма как да се случат нещата. Да, но ще се пробваме. Хората са отзивчиви и ни казаха, че пак могат да ни покажат това. Това. Горе-долу ще измислим нещо предвид ситуацията. Ето толкова са готини от Пирин Голф енд Спа. Дея си хапва обедно преди голфа. А Моли там стои изяща пръчката. Много сладичка. Ето, ние доказваме, че с бебе може навсякъде. Отиваме на голф урок, а Дея спи. А ти мислиш, че тичаш след нас. Значи, то цял живот тичам след тебе, така че сега не мисля, че е по-различно. Само дече е след голф количка. И нека да не забравяме, че и Моли е с нас. Общо взето, ние винаги сме бомба. Потегляме. Айде, Моли. Айде, бързо, ела. Ела бързо. Ела, добутай го, добутай го. Не го яш, не е толкова неко. Така, приятели, след урока по голф направихме 4 часова разходка, като 3 от които Викито прекара в един детски магазин за дрешки и накрая ми вика, не ми стигна времето, да утре пак да идем. Ама защо? Дай да обясни защо. Обясни. Защото майорал дрешки имаше там. Логично ми се струва. Сега ще ви покажем какво взех. Значи хора, намерихме един гигантски магазин на пътя за бебешки стоки и само виждам надписа Майорал, пък на мен Майорал ми е една от любимите бебешки марки за дрешки. Обаче масово в физическите магазини не се предлага тяхната марка, много от тяхната стока е само онлайн. В такива детски магазини излагат няколко вида дрешки моделчета. А тук в този магазин имаше зверски много неща на Майорал, на Гейс, на всичките ми любими марки. Но нямаше от всичко размери и сега ще ви покажа какво купих. Значи, първото е ето това. Уникално сладко е с меченци. Вижте отдолу, комплектче за лятото. Взела съм 6-9 см, не 6-9 месеца, 75 см. Тя сега е на 3,5 и е 64. Да, значи точно мисля, че ще стане. Взех и това розовото. Значи, това ми е любимото, защото вижте гащичките на зайчето. Вау! Wow. Страхотни са. И това пак е 6-9. Имаше много, кои бяха 3-6, обаче се чуи дали ще останат. И последното нещо, което купихме, е това, обаче то вече за подарък, не е за нас. А, даже в колата след магазина ми каза, че била за първи път истински щастлива доста време насам, дори щяла да пусне сълза. Ама защото не можах да разгледам всичко, хора, аз влязах и разгледах само лявата част от първия етаж, а то беше на 3 или на 3 етажа, да. Като аз междувременно седях с Дея, тя огладня, нахраних я, разходихме се и Викито още не се беше върнала. Ми да, исках да купя още работи, обаче докато бита за размерчета, защото те бяха много ограничени нещата от към размерчета. Ще се върнем ли утре пак? Да. А магазинът беше много интересен навъншен, ведь мен това ми направи впечатление. Как да не се върнем? И така, хора, това е общо взето. Ние с малко се оправяме, отиваме да вечеряме. Какво правите ви, бе? Ох, вижте, Моли, как спи. Тя е много изморена от разходката. А Дея се рада тако, ти сцапах, ти изчервило. Какво направим? Тя много обича и реагира на този звук. Оле, че е сладичко. Моли. Какво стана за ти? Изморена е. Да. И така завършва нашия ден. Изкъпахме Дея. Беше малко трудно с условията, които имахме. Но все пак се справихме да е чиста.
и да ви покажа какво използвам най-често за нея. Винаги след баня, веднъж на ден, вечер. Ние къпем всеки ден, но не всеки ден е с шампуанче. Мажа след това хидратиращо мляко на Адерма. Кожата никога не се е белила, да чупа на дърво, не сме имали проблем. След това я правя масажче с ето това масажно олио на Мустела. Мажа и това на личицето сутрин и вечер. Много хубаво хидратира. И много, много рядко мажа и Бепантен, тъй като ето това с честа смяна на памперс предпазва от всякакво подсичане. Разбира се, винаги се опитвам да среша, но има един перчен тук. И така. Аз съм по-голям фен на рокерската прическа. Това е едно щастливо бебе, което след малко ще спи. Ако имате някакви други въпроси, питайте. Най-често в Инстаграм ми задавате въпроси за козметиката, която използваме. Откакто се родила, това са продуктите, не сме ги сменяли. Шампуанчето за коса и тяло също е на Мустела и сме много доволни. Мирише много хубаво. Ай, не искаме да го сменяме, защото сме свикнали с миризмата й. Наистина мигаш много пристрастяващо, много обичам да си я целувам след баня. И сега се обличаме и си лягаме. Ще се видим утре сутринта. Така, добро утро вече от следващата сутрин, наспани, свежи. Както виждате, Дея си хапва отново преди да тръгнем, да оправяме този хаос тук, наречен багажът ни. Багажът ти, моят готов е до вратата. Добре, моят багаж. И отиваме на разходка в Банско, тъй като днес е цветница, сигурно ще има нещо организирано, ще се разходим. Ще вземем клонки. Да, ще вземем върбови клонки за здраве. Едно леденцето, което пак се е махнало чорапите, просто не обича чорапи. Тя много обича да избоси краченца. Вижте, тя днес е Cherry Bear. Да. И това е планът ни за днес, след което се отправяме към София. И така, приятели, тук приключваме нашия влог. Надяваме се да ви е било интересно.